Colindătorii veniți din raionul Taraclia. Este vorba de reprezentanții complexului cultural sportiv Petru Parlikov, orașul Tvardița. Vă invităm să audiați în interpretarea lor un colind în limba română și altul în limba bulgară. Conducătorul artistic Gheorghe Dimov. Onorați parlamentari, domni și doamne, cu prilejul frumoaselor și splendidelor sărbători de iarnă, Crăciunul și Anul Nou, vă adresăm cele mai calde urări și salutări de bine. Crăciunul să vă aducă fericirea, pacea, armonie și bună dispoziție în casele tuturor. Anul Nou să vă aducă stabilitatea, succese și realizarea tuturor activităților și speranțelor. Crăciun fericit și la mulți ani! Эй, стопани, я станете, добрі гості посрішнете, чи віда добрі момці коледарі, чи виносять добър хабер, от овчарі го вдарі. Кой ми води сабор момци коледари, къде Бога богувахме, къде пътя пътувахме, къде сутрин рано съмнахме, къде вечер късно замръкнахме, къде цървулите спокъсахме, дрем кливаци помяхме, смилни китки покупяхме, че дойдохме срединощим, полунощим, в един хубав град Кишинев, че поспряхме пред Чимшир порти бръшлянове, с ръця похлопахме, с крака потропахме, и да не зачу стар станеник, скокна като младо момче, че ни отведе в широки двори, където бяха разсвани дълги трапези, шестиреди седмополи, да ни покани за руйно вино за пиене и мряна риба за ядене. Хапнахме и пинахме, че запяхме лична песен за колата, че за да зарадваме стар старец и стопанка, малката му махубавица, лелина ерген Храмия, че остана много доволен, че засука свидни скути бели ръце, че не дарява с добра дарба, вид при вид кравай, на кравая сребро и злато, кръст докато. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде! Да е здрава и мирна година, честита и плодовита. Кажете, дружина, да бъде. Да бъде!